а с нас се свърза транспортна фирма, която е извършила курсове зад граница, но не е получила заплащане от фирмата Спедитор, която пък от своя страна се оказва печално известна. Гледай сега как я сменяш темата. Какво общо има едното с другото? Еми, искам да сме, за да не ти е некомфортно, като говоря за спорт само. Разбираш? Днес ще ви запознаем с проблема на транспортна фирма за международни превози с камиони. За целта първо ще се науча да карам тир. Не е сигурно. Проблемът е следния. Взимаме курс от български Спедитор, българска фирма, която обявява товари от Гърция за Испания. И с течение на времето се оказва, че тази българска фирма е фирма-измамник. Продава курсове, след това се укриват и не плащат. В интернет открихме и други такива потърпевши. Открихме, че въпросната фирма... Коя е фирмата? Фирмата се казва Royal Speed. Тя е регистрирана на Христо Апостолов, син на Хайда Апостолова, която стои зад всичко. В началото комуникирахме единствено с Христо Апостолов, след като вече се разбра, че няма да плаща. Той се укри и започна да дига телефона Хайда Апостолова. По същия начин е мамила транспортни фирми, които все още не са си получили парите. А как разбрахте, че фирмата ви е измамила? След като взехме курса, има срок на плащане. Този срок изтече. Изчакахме доста време след това. Започнахме да се обаждаме на фирмата, като в началото започнаха някакви такива уговорки, че клиента гръцкия ни им е платил и издирват го. Обаждаме се на Хайда Апостолова, за да чуем нейната версия. Този човек не е избомбил само нас, а избомби страшно много хора. Колко фирми има освен нашата, които чрез вас са взели курсове и не са си взели парите? Чрез нас има една фирма в Стара Загора и още една фирма, сега не мога да ви кажа точно откъде са. Има и други фирми преди години, които са били ваши, които също дължат пари. От същия ли грък сте вземали курсове? Да, точно същия грък. Добре, как продължавате да работите със същия човек, от който продължавате да не можете да си вземате парите? Работихме 5 години и той казваше, ще направим всичко възможно клиентите да платят нас, не лъжиш, че клиентите не плащат. При положение, че ние не сме си взели парите от вас, бихме ли работили отново с вас? Това нещо не мога да ви го обяснявам по телефона в момента. Ами ние не можем да се видим, защото имахме много уговорки, нито една не беше спазена. Парите можете ли да ни ги преведете по банков път? Не искаме повече, просто да имаме. Ще ви ги преведем естествено. А кога? В четвъртък ще ви кажа точно дата. Значи в четвъртък ще ви се обадя. Добре. И ще ми дадете дата, на коя дата ние ще имаме превод. Точно така, да. Разговор, разбира се, нямаше нито паричен превод. Открихме също така в интернет, че е имала дело в Сливен. Осъдена е, но се оказва, че освен нас има още десетки фирми, които не са си взели парите. Преди това са имали друга фирма, която мисля, че се казваше Здролес. Откриваме няколко фирми, с които е свързано името на Хайда Апостолова. Първата е Ед Здролес Атанас Апостолов. В спедиторските сайтове откриваме следното за нея. Не работете с Хайда Апостолова. Безкрайни лъжи и обещания. По-голяма измамница от Хайда Апостолова не знам да има. Вади нови фирми всеки ден и постоянно завлича превозвачите. На мен дължи над 80 000 лева. Обявява товари от името на Здролес Атанас Апостолов ЕТ, а пуска заявки от Здролес ЕОД. Здролес Транс ЕОД е другата управлявана от нея фирма, която през 2015 година е сред фирмите с най-много неплатени данъци към община Сливен. Срещу нея има редица заведени и спечелени дела. Едно от тях е на стойност 15 478 лева. Адресът, на който е регистрирана, е в село Самуилово. Отиваме на място и откриваме буквално палат зад високи стени. А дали не са вложени тук неизплатените пари на транспортните фирми? Последната фирма е Роспед, която отново управлява, въпреки че официално е на нейния син. Каква сума дължи на вас? При нас уговорката беше 3000 евро плюс ДДС. До момента не е изплатила нито една стинка. А оправданието е? Че гръцкия клиент се укрива. После започнаха разни други оправдания, като баща ми е в болница, в момента не мога. И разни такива от сорта. Твърдеше, че парите са преведени. Минава известно време, оказва се, че пари няма. Естествено, след като поразучихме малко, се установи, че 2015 година абсолютно същите реплики ги има към други клиенти. Цял куп оправдания. Същи. Две думи, изучени фрази. Че аз минала няколко транспортни борси. Фирмата и предната Здролес е блокирана в тази борса, в която работим ние. Има друга борса, на която е регистрирала Royal Speed. Естествено и там е блокирана вече.
Хайде, Апостолова, тръгваме към Сливен, за да те попитаме защо постъпваш така с транспортните фирми, които си вършат работата. За сега това от мен, Ела Веслинова, за Господари на ефира. С нова професия, тираджия. Е, какво прави стира, Ева? Страхотно си. Браво, Ева! Добре, не казахме го, продължи. Международните превозвачи жертват страшно много в личен план с идеята поред да изкарват малко пари, за да осигурят семействата си. И когато някой умишлено ги лишава и от времето им, и от заплащане, е меко казано непочтено. След като се научи да кара и тир, следващия път прелестната Ева Веселинова ще се срещне и с печално известната спедиторка Хайда Апостолова.